Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео. Така, как се стигна до него? Правихме си апдейт на Fortnite, защото щяхме да снимаме криеница и докато чакахме апдейта, решихме да гледаме нещо, което се оказа доста забавно и така се стигна до този клип. Разбира се, ако ви хареса и искате още такива, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! А, стипа! Окей! Те като фраста през муцунта, ще видиш. Обожение, като боксьор. Добре. Това ще те наплюе. Айде, ламата. Избяга. Остана, бе. Мускулите си! Олеле майко! Олеле майко! Аре бе, пусни се бе, на този му ли стана лошо? Не знам. Айде бе! Леле, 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 изтрес! Ела бе, ела така. Мозър, това е твоята усмивка. Кво е това? Свиня. Просто е беше. Мозър, това ще ти като се къпеш 8.20. А така, почешай се хубаво. Разтъркай го. Когато козите те гледат в гледалото, брат. Мое капитан, ето дъвче. Чай, що имаш кокошка у вас? Това е орел. Какъв орел е, брат? А бебе орел. Прасето видях! Ето те пак като се миеш! 1.20! Това дори не няма метър, бе. О, имам дупка и така бръкна! Я! What? Ето е мега яко! Па! Па! А това карате ли е тренирало зайче, бе? Карате кик зайче. Ааа, тия катерищите се. Като нинджи са, брат. Като се щупи кола. Видра. Видричката, видричка. Как гледа? Ко ме гледаш? Оп! Аби искам и аз така да мога да се превъртам. Как го смля? Дай още, дай още. Дай още сандвичи. Ай, пляк. Не е много разумно бит. Сърна и коза. Краба, каква сърна? А, верно. Ето те тебе в леглото сутрин. Точно така съм между другото. Кенго, брат. Чипс ли яде, какво яде? Хляб е май, или не знам. Не, чипс. А, какво прави, бе? Ева, баси. А, окей. Его монстра, като се отива да си налива нещо за... И половината по земята. О, пързалко. Айде на пързалко, блок! Пеленца. Бау! Като шипне кучето. Кво правиш, бе? Тренира, тренира. Да си чуло. Брат, мене ме е страх от кокошки! Как те е страх от кокошки? Еми ей така, гоне му е петел. А. Я. Защо ги обличат с дрехи за животните, ужас. Ти какво предизвикателство ли си правят? Паркур чалендж. Майнкрафт кози. А, когато сърничка... И сърната ще ти чиста. It's just like so casual. Мали! Пинята, това ще го заколяме. Па! Са коня като те изяде ще видиш. Ще та хване с муцуната и ще ти направи аркил. Кулу, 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 кулу!
Бият те се по средата на пътя. Удри! Файт! Тя ако ги видиш, ще кажа се бия. Планк маневър. Ай, пляс. Ай, не, не мога. Ще се отдави. Бачи старата коза. Я научи се. Ба, това винаги ми било странно, виж го какво е, бе! Как си мърда ръцете! Не, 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 не! Не дей там! Е, и сега не можеш да се обърна обаче. А, сладолечето! Налапай, давай! Ууу! Аааа! Как са си? Това ли беше, бе? Бла, кой си направила котката си, бе? Яш. Това не е добре. Това няма свърши добре! Споко, бе, така се запознават. Аха! Е, когато прасета ти оправя килимите у вас! Брат, това колегна върху тебе ще те... А, какво е това, бе? Брат, какво е това, бе? Почешам, бе. Го прави по средата на голф игрище. Не знам. Ай, сега отпред да се пончеш. Това кон ли е? Че ли е? Кон и куче. Бати кучето. Това е като кот стои яде нещо. Да. Ай, още едничко. Кейме, как обаче не гледа? А така, тренираме с кукли. Дай, удри. Бау. Това го кати за него. Монстъре, това си бил ти! И кучето по средата! Няма куче. Ааа, дали? А, има, от. Ооо, честито завършване! Ай, така. Почешай задната предавка, давай! Монстъре, така и ти ще го захапеш! Виж бе, иска да гълта! Майко! Е, това съм сигурен, ако съм на кану и монстъра е в него и ще съска. Плесни го по газа, моля те. Брат, защо газа му прича, се едно метеор го е ударил? Виж. Някой порад жени, някой порад други мъже, други тиги. Това е тя като беби тигърчето са. Той монстър е бил сладък като бебе, ама... Дебне. И какво са кучето ли? Не, бягай! То да не му пори краката. То ще му пляска проема. О, не мога. Това е грешно. А, така, край. Хвара го. Е, това е когато аз опитам да се отърва от монстъра, брат. Чакай, бе, аз кога съм така? Е, ти се връщаш винаги. Е, това съм аз. Това ли, бе? Или е това? Това. Сълзите ти, когато нямаш някой танк на лот. Това я връща наобратно. Да, така ако ще запувам. Това се е много сето и как учи монстър да играе ролпли, брат. Не, се едно аз да уча Васил да плувам. Гледай го. Аз се да по същия начин и потъвам. Защото тази котка толкова дебела.
Па! Мале! Това беше Power Punch! Па! Вау! Имаше наистина забавни животни. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.